ГЕРБ ще регистрират кандидат в президентската двойка на партията. Документите в Централната избирателна комисия ще внесат заместник-председателят Цветан Цветанов и административният секретар Цветомир Пълнов. Вчера от управляващата партия обявиха, че кандидатът за президент ще бъде председателят на парламента Цецка Цачева, а за вице-президент депутатът от ГЕРБ и бивш командир на военноморските сили вице-адмирал Пламен Манушев.